ме гледате, аз съм Game Master BG и тук при мен е Кирето. Кире, какво ще ни представиш в този клип? Представя как топката скачам по двете коти. Силно! По двете коти е там, ще ви представя как топката скачам по двете коти и фърлям топка. Добре, Искате, можете да почнете. хайде. Давай. И това беше Кирето. Значи ето пак сме ние, това Кирето. Качал съм на неговия трактор и ще ни представи нещо. Давай. Как ще фърля топката, ще я взема и ще пада долу и ще я ударя. Давай. Охо, топката излетя. Сега, забърня като стане. Стреляне! Той оцели го. Направи дедете на Гошто. Кире! О, какъв прескок! Какъв удар, дами и господа! Това е породия! Това е някаква породия! Някакво волеве! Той пропуска, дами и господа! Кирето тича! Взема топката! Кире! Почвайте, геймастър! Геймастър, бе. Дами и господа, това е Геймастър, който се задържава от вонещата улица на смъртта! И му вляза муха в устата! Видяхте Геймастър! Това е за сега.